Здравейте на всички! Една стеничка искам да ви покажа като идея, ако се чудите какво да правите с стените в къщи. С малко подръчни материали спокойно може да си го направите така, както е направено тук в момента. В случая стената беше гладка, дърводелица монтира тези picture rail. Това е дървен профил, който е под формата на рамка. Ето ги. Две абажурчета в двата края и това опушено старинно огледало, което на тази светлина изглежда много добре, защото отгоре всичко е с стъкло. Долната част тук ще бъде с бял екшел, стените са с този прекрасен цвят. Ето го и на малко по-тъмна светлина как изглежда. Кухнята я приключих вече и се използва. Отново имаме такива дървени первази, декоративни, за да подчертаят типичния английски стил. Стана много добре. И сега ще довърша стените. В случая остана само тази стена. Тази част на къщата вече е готова. Тук приключих с всичко. Отново сменихме някои от цветовете, които бяха в къщата. После ще ви разведа нагоре, за да видите как е станало и всичко останало. Общо взето съчетанието на цветовете е перфектно. Този път ми хареса. Изключително добре се е справила дизайнерката с цветовата гама. Лек и спорен ден на всички!